Не гледай му ходи, бе. Пази, кога се си го прави. Кога пази, бе? Така обърнене бай, нали? Ако ти дим... Вие никога не макри. Так ти. Морова се приближи. Тук много добро сякате. Да, ама се не Да ти убиваме, куче! Ти убиваме, бе, ке те убиваме, пичко една. Ай, пискал си. Нема спиша, мога ми заботи тук. Али, само съм се пустил. Нема. Айде, що е, имаш си? Доли, доли. Тук играем, чуш. Бега, да. А вие само не збора, може не ги збора? И така цялото с срамон ви збора. Филип, може да го видим до тук са? Не мога да ходим. До края ги. Или да не 42 е. 47. Яо, не го правя. И да ни 50, Филип. Ау, пани! Тебе на... Сява ти се събрат. Болеше. И мене ни заболя. Домали, домали. Боли. Набухне. Валя. Кукът. И тебе 2 минути и се върнае. Пази, минути 20. Филип, може да го изкучим са?